Чой! Той смени! И играем Creativers! О, направих снимка. И какво става, хора? Това сме ние, Феникс Браз ДГ. А днес почваме едно предца на Creativers. Нали така се казваш, че забравих. Това е нещо като Майнкрафт било. Добре, не знам, що ама много лагва. Чай си видя настройките. На мен не ми лагва изобщо. Така да събирам ли дърво? Малко дървенци. Аре бе. Апли! Добре, това ако ще... Добре, сега би трябва... Охо. Добре, друго не. Колко дърво събра? Но те първо почвам. Колектвам дърво. Аз съм тук лъмбърджак. Аз как се казвам? Аз казвам Феникс. Да ограбим някое дърво отгоре до долу. Мими, аз имам се бяло. Това как прозвуча бяло. Не дай ми най-пред мен, тъпанар, гличваш ми. Значи качваме се върху това жълтото дърво, виж ли го? Това. О, дори моя къща да ни е върху него. Ай! О, найс. Как ще качи? Нареждай ги. Не бе, тъпанар, не дей взима от него, е! Ето! Чувай, Боже, моля ти се. Ето! Как така нарежда? Ай, хума, какво? Бяло дърво да нарежда. Задръж. Крафт Q. О, чакай. Впрочем, забелязах, че не са направили апдейти. Which is nice. Условно, значи ми трябва една лианка или ко беше. Но ще ни трябва, сега ще направим ни стълби, бе. Ни цигански мазни стълби, бе. Значи виж какъв е плана. Fucking пизава шит. Качвам се горе, пускам си... Нали, слагам си това телепортчето и ти се телепортваш на мен. 11 здраво мисля, че трябва да ми стигне. Ако ли не е може. Жуп. Качваме се горе, да. Гледай, не, ти сега. Разкарай се, бе, човек! Има ли? Само ма кара да вика. Казах ти, аз ще ти пусна телепорт да се телепортнеш. Мале как не ти кажа. Чай, да я смъртнем. Come on to the cute Tetso. It's Friday night and I want to kill Tetso. Добре, може че е здраво, мисля, че няма. Q. Бре, брат, аз какво мога да крафтна, бе? Аз не мога нито лайтинг, нито 6, нито по-6, нито нищо, бе. И ко пак снимах? Бать, сбъркам. Сега е важното да не паднем. Сега ще бутам. Добавили са много такова. Преди имаш само жълти. Yes, качих се, бе. I'm the god. И сега как да ида? Чакай малко. Бре. Можеш да идваш. Как? Натисни Т и се телепортирай до мен. Лобстар, телепорт. Реклам. Ето телепорт. Внимай! Телепортвам се. Ходе. Ей! Стой си... Не, твой телепорт... Остай си твой телепорта. В мене. Не, всъщност, остай си твой телепорт долу. И добре, значи. С едно. Да може все пак с нещо да слизаме, разбираш ли? Аз скочих. И ти взима от кръвта, сеш се. Пука ти. Ето как го оставям. И сега цъкам Т.
Не съм, ето качих се. Чикирики, бау! Магиосник го е. Да, те имаш магиозник. Имай който искаш, когато искаш. Давай да съберем ресурси, защото скоро ще стане вечера, не искаш да знаеш какво става вечер. Какво става вечер? Нещо страшно е просто. Излизат ти някакъв човек, бащи големия с някакво едно око и те заслепя човек. И ще ми вълнуват. Да, и с какво? Става малкото присъденото. Абе. Крафтнах нещо там. Вече е ръкавица. Добре, трябва ми една лиана. Аз имам Wood Sword. Може вече да се береш листа, бах. Обаче аз не знам като си го крафтнах, той къде отиде. Натисни е. Добре, трябва ми лиана и гъба. Лиани! Yes! Ще си направим ръкавици. Тоест аз се бия с този меч, като го цъкна два пъти, той ми иде там при айтемите. Ще си направим ръкавици, да се греем през зимата. Бах, тях, това свърнам. Ой! Остри си порталчета долу, бе. Долу ми е порталчето, е. Ти не са стриптис, не. О, genius. Чай сега още. Гъби. Къде има гъби? Това малко, Гъби! Yes, Там- ще направим, там малко. ще направим ръкавици. това малко ще не мога да го убия. О, убил го! Май. Цъкна го с 10 бутона. Къде избяга? Ой, как фръкна. Бах, тя е пич. И как да го убия сега? С мерак. Тап. Оле, като цъкна тап и цепа. стига. Не знам, човека ми е много фаст. О, той ми каза, че не мога да го убия. О, мага, съм бах тапака. Стига, бе. Правим си ръкавица, Оле, брат. Crafted wood mining seal. О, взеха и yellow flower. Чай сега. И имам и ляни, ако ти потребят. Имам доста. Имам 9. Добре, взех ръкавица. Направих си ръкавица, поръчвам. А пък аз правя някакво тайно пътче, тук имам доста секси. Секси пътче. Но аз ми- Чай сега. Да видя какво да крафна. Лоден свърд, че трябва да крафна. Крафтвам. Вече ми лоден свърд. Фак, тъпия стон. Тате да знае, че ти обаче спрях на пауза. Окей. Направи си ръкавица, ръкавицата ти трябва. Ма как? Натисни Q и ще видиш. Какво ти трябва? Бак. Тя къде е тя? Ръкавицата Стоунс. Не, тя не е Стоунс още. Аз нямах ли мозък в мене, бе? Тук сме хора. Имах, бе. Аз съм Господ Бог, бе. Оли господи българи. Мене много кефа сексито ми очи. Виж го, брат, много яко. Обаче не ма кефи как на едно място е някакво саднато и някакво много тъпо. Опа. Добре, да видим сега. Стига ли ми? Стига ми, бе. Направих ли такова? What the heck, направих ли го, бе? Не съм, бе. Абе, как аз си го... Вашата мама, бе. Сега направих ли го последно? Не съм... Чай, какво е това, бе? Ех, майко! Кой? Аз правя секси тунелче. Оле, човек! Виж къде излезе? Натисни, ей, моля се. И на това на Blueprints. Дай. Да. Виж какви къщи мога да си правим. Фу. Знаеш кое ме е кефи? Floating Island. О, ти си ута. Мене ма кефи като обикновена къщичка. Small traditional house. Оле, мед! Мед! Аз колко мед събрах. Добре. Правих това, което ми трябва.
Телепортваме се до Лобстър. Може да видиш секси порталчета. Какъв секси портал, бе? Трябва да правим честове. Ех, майко, какво Ето вижда къде е, виж ела, ето го тук. Обаче това, този портал го сложи малко по-нагоре, че тук е много вдъвното и изобщо не ми харесва. Мен пък ма кефи. Защото... Че е вдъвното! Да, защото знам как ще го правим. Като гъсма е на вдъвното. Майк ти е вдъхната. О, за тапки, .com. за тапки level over 9000. Ти чуеш ли си като говориш, бе? Не! Оли паднах долу. Светил. Светия. Чакай, човек, значи много ми е бързо това. Мишката ми е много бърза. И моята графика е много бърза. Не графиката ми и като се движа. Ахил! Не! Ахил! О! Така мисля, че е по-добре. Да, по-добре. Ти наред ли си? Виж ли Ахил как скача? Опа! It's Friday night and I won't be Стига си alone. пявай, човек! Добре. Отиваме при секси портал, пътчето, което трябва да продължим. Добре, така мисля, че е друго. Събирай ги такива цветя, като ги видиш по дърветата. Цветя. Yellow flower ли имаш? Нещо такова. В смисъл ще ни трябват. Аз имам две. Тук вече го виждаме. В това дърво, където е по-голямото от срещното. Ще направим едно като бункерче. Окей. Някак си ще трябва да го изравним тук. А как мога да ти дам нещо? Не можеш. Или поне не знам. Или просто да го оставите да го щупиш? Или защото на мен ми изписва, че нямам премишън до твоето нещо там. Тия листаш не трябва да мисля. До твой портал. Мисля да ги оставя. Не знаеш какво е? Да, впрочем, но аз съм аватар. Welcome, аватар. Ой, това влезе майна тук. Събим ли? Ой, това капо скача. Зуп. Факио, бе. Аз събирам доста ресурси. Аз гледам да го изравна тук. Може да те скиш това, което правя. Не знам, поне малко. Тия зелените налият демиче. Аз направих тук някакви чудеси. Може да видиш и даже е яко това, което съм направил. Абе, бах ти портала, бе. Защо, бе? Оле, колко е яко нощта. Оле. Бахтяхте галактика. В Майнкрафт не е така. Тук е малко по-трудно, защото не съм свикнал. Играта, който кръж, казва се Creativerse. Creativerse. Мисля малко сабове. Добре, ще колеквам всичко, когато е готово. Добре, виж тук какво съм направила. Виж ама тук. Не мога, малко съм заед. Хубаво. След малко ще дам. Окей. Пък аз още не съм го завършил. Баквай се. В смисъл идва и насам. Това машинаки за какво мога го използвам? Да си крафтвам. Колектал. Не дей, бе! И сега.
Абе, тия неща ми трябваха, бе. Аз как да си ги дам? Еми няма как, нямаме честове. Как Значи, може да... Съжалявам, да беше ме предупредила, аз съм новак. Еми човек ни да е бара. Откъде знам, че не е като Майнкрафт? Майна да вземеш желязото от печката и да го дадеш. Колко слаба зе? 8. 8 въжета, 2 мос. Имаш ли такова лияни мет от тебе? Лиани имам 9, мет 3. Добре, направи един дървен чест. Вижда ли можеш? Чай сега, лон. То къде това е при бак, нали? Къде е това? Крафт! Да, и при крафт. И трябва да имаш един лут чест, направи го. Ма при машините няма го, при декора го няма, при Най-отдолу е човек! фурничър. Нали това е удор. Фърничър. Нямам чест. Имаш ли дървената ръкавица? Не. Направи такова процесор. Ето. Wood. Чай сега, craft Q. Какво да направя? Ето. Лут чест. Wood chest. За да се направя wood mining cell, т.е. с ръкавицата, трябва да... Добре, ти нямаш дървената ръкавица ли, бе? Нямам. Ти си изостанал. Аз ти казах ти направи си дървената ръкавица, той ще ни я направил. Нямам гъби. Ми добре, иди събери. Хубаво. Сега какво трябва да събера? Стоун и крагвуд. Това е обикновено дърво, нали? Крагвуд. Какво? О, намерих някакво съндъче с... О, имаме TNT 20 кол. Да, бе! Да, бе! Чакай сега, имаме 20... Паднах. 20 кол, 5 gunpowder, Чакай да дойде, 5 melted wax, топ хет имам. За какво телепорт касъл, бе? Намерих съкровище, брат. Чакай. Да събирам ли някакви цветя? Къде си? Каквито цветя да видя да Къде е взема. това? Ето да ето, тук съм, ето. Как да ти ги дам сега? От кога пекна слънце, бе? Отдай има син огън, ела да го видим. Не бе, това са такива мобове, де до горят. Добре, къде то съм дъг, бе, човек? Аз го взех вече. Ах ти идиота, бе, аз му викам, иде да го видят, бе, ти си... Аз вече го взех още като ти казах, бе. Добре, съндъга, взели го. Да. Добре, ела ми го дай. Ела го постави. Как? Оле, не, човек. Съндъка, в смисъл да ми е в айтемите тук долу. Не! Ела го постави! Къде си? Горе ли си? Паднах, бе. Защо трябваше да ми взимаш нещата, бе? Слизам долу. Качи се горе, ми дай съндъка и нещата. Къде да го видя този съндък, бе?
И какво? Няма съндък в мене. Като той вика, питам го, взе ли съндъка? Да. Еми смисъл отвори го и взех каквото има Не, ти си вътре. много зле човек, не се смее. Ти си трагично тъп. Ми знай, че те обиждам, но чак почваме да досъж вече. Трагично тъп. Имам процесор, къде го оставя? Ми до моя. Или не, вижда ли, можеш да направиш честа вече. Мога форч. Чеса чест. Добре, виждам фърничър, дали можеш да направиш пък на чест. Лут чест да. Направи, Вари. Трябва да ми само лут слаб. 4. Имаш! Нямам. Я си виж ето. Лут слаб нямам. Имаш ли лут? Тоест крак лут. Имаш ли дърво? Крак лут. Тук има 4 слаба, вземи ги. Къде? Майко. Къде те е тука? Абе, балсата, дете знам къде... На. Опа. На. И какво правим сега? Взели ги? Кое? Вземи лут слабовете. Те къде? Ето. Направи чест. Кратнах честа. Постави честа. Къде? Тука ли? Чакай. Ела горе, бе. Гледай, направо горе. Някъде въгълче. Чакай, сеща. Ала аз съм се погрижила тук. Ето, аз ме... Брат, какво си направи? Абе, аз виждам. Някакъв простия пък. Тук може да си държим честовете. Фак. Чакай, че тях се изтърса пак. Обаче тук не съм го завършил. Тази игра е много бърза. Тук да си държим честовете. Да. Трябва да го разшириш още. Аре, остай чест някъде. Изчакай само. Аз ще го оставиш, чакай. Ма къде е такъв ъгъл? На. Такъв чест намерих. Ето виж, остана разите вътре. Жаль, че не те лъжа. Добре, и тия където ги взе въжета. Добре, оставя си ги. Жаль, че не те лъжа, че съм намерил. Напротив. Колко още да го разширявам, така бива ли? Бива. Добре, сега. В най-накрая фенсове. Оле! Мога да направи порта, а не направя порта. Маре, отивай за още дърво. О! Какво направи? Умрях. Да, бе!
Да, бе. И пак съм с меча. С меча в ръка. Живота е на ръба. О, да. Смога да рапирам. Не. Ама не се приш много, ти разбираш. И довиждане от нас. Стига, 4 стълби, сериозно бе. Отивай за дърво. За обикновено ли? Семета за какво? Това правя. Бах, добре съм поставих столица. Колко ти трябва? Взимай много, много, много. Бройка. Един стак. Който е 64, нали? Не, Не. това да не ти е Майнкрафт. И колко е? Не знам, вземи там пък. Кажи колко. Не знам, виж, вземи там. После да не кажеш, че е малко. Абе, един стак гледай, вземи поне. Колко е един стак? 99 майче беше. И на това ще му кажеш поне. Аре бе, да те шибам, да те шибам. Какво ще сниме ли на лига? Да. На Дани му трябва една победа, друга от 5. Май ще се сниме сами. Чай сега да видим. Трябва да ги наредя така, че да се синхронизират. Факто слагам тук слаб. Тук слагам листа. Тук го чиста. И слагам слабо. О, не, само завъртам. Аз папам. Папай. Мале! Бог ти, якия джъмп, човек! Какво направя? О, много як джъмп направих. Самотрепали са. Не. Аз папам. Jump around, jump around, jump up and get down. Направих някакъв паркур. Прескур. Добре, готови си стъбичките. Жио да на мама си газа. Абе, това графиката е също на Майнкрафт. Абсолютно също. Взели дърво? О, не.
Какво дърво е? Дърво, нали ти казах да вземеш глупак? Опа, сори. Ай, хой, вземи. Чуше. Намерих вода. Абе, не ни трябва сега дърво. Вот, това ще е много скучно. Няма значение. О, за да вземе... Добре, получи се много найс. За да вземе вода трябва да имаме обсидиан. Да. Ресурс. Скоро няма да има ни спрецени. О, за... Хубаво, аз мисля, спирам. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се за канала задължително, дигнете палец нагоре и пишете в коментарите кои игри искате да играем. Не. Хубаво, хора, това ще е от мен и от The Galactic MBG Phoenix. Аре, Феникс. до скоро! Тя водопад. Първия ми дет. Това